Здравейте! Това видео представя едра семпла мрежеста плетка с схема от 3 бримки и 2 реда. В основата на плетката е тази центрирана свивка, която се прави от 3 бримки, т.е. свиваме 2. Тези големи дупки в мрежичката се получават от една наметка, която изплитаме 2 пъти. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка, правим наметка и следващите 3 бримки правим от тях свивка, така че от 3 остава една. Последния начин. Сваляме първите 2 като лицеви, така втората стана първа, изплитаме лицево третата и първите 2 прехвърляме върху нея. Така втората стана централна, след което наметка. Сваляме 2, изплитаме трета, прехвърляме върху нея, наметка. Свивка, наметка, свивка, наметка. Плетем така до края на реда. На втория ред от опаковата страна, от всяка наметка ще направим 2 бримки, така че да компенсираме свивката от миналия ред. Изключение правят първата и последната наметка, които ще изплетем еднократно. Втори ред от опаковата страна. Първата наметка изплитаме опаково, свивката от предходния ред опаково, а наметката изплитаме веднъж опаково, прихвърляме конеца отзад и веднъж лицево. И продължаваме опаково, опаково, лицево. Бримката опаково, наметката опаково, лицево. Плетем така до края на реда. При плетене в кръг разликата е във втори ред. Там плетем последния начин. Крайната наметка изплитаме веднъж лицево, лицевата свивка изплитаме лицево, а наметката изплитаме 2 пъти. Веднъж лицево и веднъж опаково. Представих ви една добре структурирана семпла мрежеста плетка. Идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!